Каквато и да е причината или желанието ви да увеличите обема на косата си, учените на Avon намериха начин да ви помогнат. Advanced Techniques има специална линия продукти за хора, които искат допълнителен обем в прическата си. Започваме с специално разработени шампуан и балсам. Последното нещо, което бихте искали да ви сполети, ако косата ви е фина и тънка, е тя да се отежни и да прилепне безформено. Така че потърсихме правилната комбинация от повърхности, активни и подхранващи вещества, които почистват косата и я подхранват без тази допълнителна тежест, типична за тънката коса. Химиците на Avon подходиха към този проблем в две посоки. Първото нещо, което направиха, бе да наситят косата с молекули протеини, които всъщност придават обем от вътрешността и увеличават диаметъра на косама. След това те добавиха структурни полимери, които обгръщат всяка фибра, придавайки желаното повдигане за по-обемен вид. Когато тествахме върху нашите манекени в лабораторията, открихме значително увеличаване на обема при употреба на тази комбинация от продукти.